Добър вечер, следва Спорт по BTV. Аз съм Гергана Гунчева. Изпълкомът на Българският футболен съюз е гласувал Михаил Касабов да не бъде вписан в търговския регистър, като временно изпълняващ длъжността президент на централата. Това обяви членът на изпълнителния комитет Петър Величков, който съзря план, подалият оставка Борислав Михайлов да остане на власт. Днес изпълкомът свика извънреден изборен конгрес на 15 март. Според Величков, Михайлов все още ръководи Българския футболен съюз, въпреки че подаде оставка. Това е така, тъй като Футболният съюз не е подал документи Михаил Касабов да бъде вписан в търговския регистър като временно изпълняващ длъжността. Влизайки в търговския регистър, виждаме, че името, което фигурира като президент на централата, е това на Борислав Михайлов. Имаше от огромна част от изпълкома много силна опозиция по отношение на това Михаил Касабов да бъде вписан. И за хубаво ли, за лошо, един от колегите си изпусна нервите, започна да крещи, но това крещене стана ясно какъв е плана и защо те държат Михаил Касабов да не бъде вписван. Това, което колегата Димитър Георгиев заяви, е, че той ще се кандидатира за президент, за да може да има право да обжалва конгреса и никога този конгрес решенията му да не бъдат вписани и Борислав Михайлов да остане по този начин президент. А оказва се, Димитър Георгиев, освен член на изпълкома, е партньорът на Михайлов от негов прословут танц. Това е смисъла на закона за търговския регистър. Тези обстоятелства да бъдат вписвани, за да могат да бъдат обществено известни. Но това не върши явно работа на Михайлов, след като приближение му, той на практика издаде този план. Теоретично, дори без да има причина конгресът да бъде обжалван, той може да бъде обжалван. Това забавя с години вписването на решенията, съответно оставя на власт в Българския футболен съюз този, който е вписаният президент. Преди Спорт Георгиев каза, че не е заявявал категорично, че ще се кандидатира за президент и ще обжалва решенията на конгреса и обвини Величков в лъжа. Срокът за подаване на документи за промяна в търговския регистър е 7 дни, след което при такова действие следва глоба. Да ни кажете сега, вие временно изпълняваш длъжността президент на Българския футболен да, съюз. Да, това е отмяна темата. Защото в търговския регистър не ви фигурира името. Ами, значи питайте търговския регистър. И добави. Не, аз ви казах и тогава, но просто някой трябва да организира конгреса. Благодаря ви. А до организирането на конгреса, според Венцислав Стефанов, в битката за поста ще се появят доста кандидати. Аз съм си решил за себе си, но няма да го кажа, защото ще изгори. Любопитен коментар дойде и от бившия президент на Българския футболен съюз Валентин Михов. За себе си. Ама ще си го обясните ли сериозно? Да, защо? Защо не? Защо не, да? Защо не? Конгресът на 15 марта ще се проведе в столичен хотел, именно там, където се проведе и през 2018. Голямата изненада в турнира за Купата на България е факт. Хебър изхвърли Левски в осмина финалната фаза с 2 на 1 с гол в последната минута на добавеното време. Резултатът беше открит в 68-та минута след дуспа, реализирана от Ангел Бастунов. В 91-та Уелтън изравни след красиво попадение, но секунди преди края юношата на Левски Атанас Кабов донесе победата на разтърсвани от финансови проблеми Хебър. Нашия колектив просто слабна. Ние бяхме по-слабия колектив в днешния матч. И това е просто непростимо за нас. Най-вероятно ще има кардинални промени. Трябва да видим сега, тук има и ръководители, с които трябва да се направи сериозен анализ. Нито футболистът, нито тренерския щаб имаме каквато и да било информация. Ситуацията е много неясна. Не знам какво се случва. Както вие съм тук и ръководя мачовете и тренировките на Хевер. Епизод 2 на дигиталната ни поредица в ръкавиците на Пулеви вече ви очаква на btvsport.bg. В него Кубрат Пулев анализира докъде се простират възможностите му. Докъде може да стигне Кубрат Пулев, при положение, че вече си е 42 години, имаш... Младо момче. Младеж. Имаш доста опит зад гърба си. Три пъти достигна до мач за световната титла. Кубрат Пулев. Има неограничени възможности. Няма докъде, няма таван. Кубрат Пулев се развива всеки ден. Всеки ден изисква все повече и повече от себе си. Винаги е недоволен от себе си и всяка сутрин е благодарен на Господ, че му е дал толкова много. Винаги съм самокритичен и винаги съм благодарен. Продължава и специалната ни студийна програма по BTV, посветена на боксовата гала с участието на братята Пулеви на 15 декември в Коста Меса. Гостът тази вечер от 23:30 е Милена Авелок, близка приятелка на братята, с която се познават от деца.
Останете с новините на BTV. Хубава вечер!